Аз ще се помоля, след мен ще повтаряте каквото казвам аз. Нека да се наведем и да се молим за тях. Господи Исусе, заставайки пред Теб, Боже мой, моля Те да ми приемиш в Твоето семейство. Аз сега реших да отварям сърцето си, Господи Исусе, и да Те приемам за моя Господ и за мой личен Спасител. И Те моля да ми простиш всичките беззакония, грехове, които съм ги направил. От този момент приемам Те, Исусе, за моя Господ и Спасител. Боже, ние Ти благодарим за тези двама мои братя. Благославяйки, помазвайки, святи Бог, от пета до главата, святи душа, с Твоето мир, с Твоето масло, Боже. Нека да стези Твоето присъствие върху тях, Боже мой, защото си Богът Авраамов, защото си Богът на Исаак и Богът на Яков, който Ти помазва сега. Халелуя, Боже! Благодарим Ти, знай и вярваме, че в небето има радост и Божия ангели се радва в името на Христа Исуса. Боже, ние Те благодарим, Исусе, че Ти прие на Твоето семейство. Благодаря Ти за тези моите братя. Халелуя, Исусе! И Те, колкото дни ще живеят в тази земя, да го живеят за Теб и с Теб. Халелуя, благодарим Те в името на Исуса. Амин. Ръкопляскаме в името на Исуса. За тези души. Халелуя. Голямо е, че човек да приеме Господа. Словото казва, двама ще бъдат в леглото, един ще се вземе, друг ще остане. Да не бъде Господи, моля Те. Както сме тук заедно, един ден да бъдем в небето така. Искам да кажа за тези, които си въобще са мислили дали в небето ще се познава мъжа жената или жената ще се познава мъжа. Ще знаеш, че ти е била жена, няма да имаш никакви чувства. Оная система, където имаш чувства като мъж, като жена, още преди да влезеш в небето от миг на око, тя заминава и ставаш нетно тяло, небесно тяло. Нали, ако имате въпрос относно тези неща, канете ми във вашите домове, ще дойда да ви обясня по-подробно за живота след смъртта. Но искам да ти кажа нещо, ти ще познаваш жена си и жената тебе. Така пише Словото, защото когато Авраам застана с богатия човек, казва, моля Тебе, имам още братя, Лазар и богаташ, нали? И като позволи да отида, нали, кажи им, той вика, не, имам там хора, които ще им кажа, го приемаш, как да приемам? Значи той знае за след смъртта. Това е случката с Лазар и богаташа. И ние ще се познаем. И нека един ден в небето всички заедно, семействата си, близките, да бъдем. Затова е нужно всяко голямо да му се покае. Истина ми казва, до толкова греха в света заследил хората, чак вече не вярва, че живота продължава след това. Нас сами решихме за ръка. Хаят или не сумра бела мили. Живота продължава след смъртта. Не е всичко добро. Моля ви се. Стегнете умът си, бъдете единомисленти, живейте в мир и Бог на любовта и на мира да ви умножи любовта ви. Сега искам да се помоля за болните. Докато се моля, сложи ръката си на болното място и Бог вижда